Извинявам се, но тъй като си ми не остава право как се почиства да се. Българския драма се посъди. Знава се от сигурни. Тогава ми стата предстати в един 5.5.1958 година град Стрелча, област Пазарджик. Каш първи, края втора, намираше се в град Стрелча, област Пазарджик, съгледава България, да е проведал през помощно състояние, че купила и се отвори. Преди който на основание 453 каш първи. Стая в Албът, намира се град Стрелча, представляващи учителни за имущите люди, учителни по съответното учителни на 68, 64, 65, 7, черта ми е 1, 10, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, съжалявате ли това? Не. Само не е справедливо. Тя почива на предположение. Ще обжалвате сигурно? Категорично. Ще